Здравейте хора, аз съм Сашко или Огостяло Сашко и днес ще правим Minecraft Irony 2 и ще търсим няколко диаманти с моята диамантна кирка. Но в коментарите пишете пишете дали ми як скина. Аз го избрах специално. Да, специално за клипа избрали на Супермен. Чакай да си родиш бебе, бе. Ай, пресъди. Така, и започваме да търсиме. Така. Напред. Както виждате, не сме си оформили много миничката. Да. Къде отиваш, бе, Бълък? Ей, тук след лавата. Ела! Имаш. И аз копая тук. Ако намерим диаманти, ще викам из цяла села като маймуни. Или ще прием туц. Имаш ли факти да ти дам? Не, нямам факти никакви. Но намерих въглища. Не ми давай, аз намерих въглища. Браво. Знаете сега колко въглища имам? Може да се абонирате, ако не ви е харесало. Ако не ви е харесало, да се абонирате. Ако ви е харесало, бе. Мало. Аз чух, ако не ви е харесало, Да, абонирайте се, ако не ви е харесало също. Може и тъй да стане. да. Нещо избухя. Както искате, ако искате не се абонирайте, ако искате въобще забравяйте за мене, както преценят моите клиенти. Да, се срамува малко, защото съвсем ми се оглупя. Да, и познайте, пак казвам, познайте на колко сме години в там. Не сме на 10, ние сме на 15. Да, не гледайте гласовете. Да, например на програмка, че да са на някакви третокласници. Да. Човек, само въглища намирам. А пък аз имам... Тук има забрана и аз си копам при тебе. Видях къде си. Идвам да ти помагам, да ти сложа торс. Желязо! Аз намерих желязо. Yes! Първото най-ценното нещо в света намерих аз 4 желязо. 5 и 6. Защото както виждате тук много Тебе дори... Съм сигурен. Ма тебе дори не знаят къде си. Знаят само че аз копая желязо. Желязо? Да. И виж, Това че... е просто най-известното нещо. Диамант? Не, гравъл. То тук специалист, бе. То тук специалист, бе. Демек чакъл. Да, демек чакъл. И... Пак казвам, в този клип обещам ще сложа Ironcraft в описанието. Аз тук Забравям винаги да слагам в описанието линка на Ironcraft. И за тези, които са нови, аз ще ви покажа как да си таковати сървър. Как? Сървър е по много лесен начин. Да си направим ферма за крави. Цъкате тук намерих и такова. български. Цъкате Намерих тук. такова. Я тихо. Ето гледайте аз колко сървъри имаме. И цъкате добавяне на сървър. Измислите ти някакво име и такова ти IP-то, което ще го има в описанието. И това е.
ще го сложа, няма на Ironcraft, Редстоун. ще сложа на ето и, на ето Намерих сервер. редстоун, човек. Браво. Аз влизам в Ironcraft. Чека, аз не мога да вляза в Ironcraft. Може да влезеш в Ironcraft. Да, не мога. Влязох. О, здравей, конче. Вече аз нямам такъв гаден скин. Че да ми видите миналия скин, направо. Намерих злато. Така си намерих конче. С желязно това. Желязна. Да, Те ме голд. Желязна. да. И който е с седло. Аз имам вече стак и 21. Аз пък Ето имам е от... моето конче. Моето конче. И това ще се казва Ironcraft епизод 1 конче. Така ще се казва епизода. Ironcraft епизод 1 конче. Ще трябва да се даде. Няма Ironcraft епизод 2, а Ironcraft епизод конче. Стига, престани, излагаш се. Епизод конче. За конче. Така можете да грифите всичко. Снегът ни сбърши фашкият на наклоня. Така може да грифите всичко както искате. Няма да ви дадем адреса къде сме, защото иначе ще ни... ми тоя. Знака ли? Да. Викай го. Защото има хак Той знака няма никакъв хак. да гледа къде има диаманти. Ще си напиша нещо, но ще го спа на стоп. Диаманти! И той сериозно ли? Диаманти! Че не ги купай, нали та серия за диаманти. Да, лапта Я. правят при мен и пускай клипа. Абе, и се върнахме. И сега ще намерим чакай. диамантите. Чакайте ме! Мама, ти седнала там на пекта беше. Те отидох пак той ще го. Чакайте ме. Ай, къде сте? Стой където си. Това няма с много. Английски и имам само Ето, развитие. къде си? Тя умре, сега там один. Къде сте, бе? Когато обърнах колата, там. Не съм сам ела. Идвам. Да, аз ви виждам. Той няма да От вас. ще гледа на компютъра, ти ще му говориш. Карал Аз няма да гледам. Не, но виж, аз няма да Чуй, гледам. пази се, нищо не виждам от теб. Русия, бръска, това си изходите отгоре. Чакайте ме. Гошо, ти що ми ходиш на плуване, бе? Аз съм човека, който снима клип. Къде са тези диаманти? Ела. Къде? Абе, ти си стигал до бедрока. Да, като не знаете къде. Не ги чупете, не ги чупете, не ги Там ходят и големи хора. Ето ги. Моля ви! Това е серия диаманти, къде... Не ги чупите! Не ги чупите! Не ги чупи! Аз снимам клип. И сега чупиме и диаманти. Един... Да, стига е Вие станахте вече лева. И двата ми взеха диамантите. Аз нямам никакъв, той ги за всичките. И аз нямам никакъв. О, кол. Ей, айрон. Ето, аз Дай ми ги, че аз не мога да ходя... мога да ходя. Айде. Вече лева останах. Редстоун, бей оставя. Не, Моя. мое. Айде, бягайте, бе, кретиничка. Толкова си, че ще поговоря. Правите, бе. С моите парите отидох и му позволя за 250 лева, бяко ти 300 лева. Хора, знаете ли къде сме? Не, еранче. Аз предчувствам, че сме над пещера. Това парзони, вика 2 килали колко вика. Пък аз ще... Намерих лава. А човек, за какво слагаш торчове? О, айрон. Където има лава. Да. Вле,
Хора, не ги чупете, аз трябва да ги щупя, аз знам къде следва и не